Трета гара бягат Рамис с кон Ники. Телефоните да снимат. Да те пустят са малко надолу. И ето го старт машината, тръгват конете. Първи коридор Рамис с Ники приде. Втори коридор Закир. Закир развалят. За второ място от Русе момчето, за сега първи Рамис с Ники приде. Закир не може да спира. Ще ги удари. Закир е дисквалифициран, може да спре коня. За сега се борят за първа позиция момчето от Русе и Рамис Стефанов от село Тодорово с Ники приде. За сега една глава напред води Рамис. Развали. Рамис развали. За сега води момчето от Русе. Рамис втори. Не, нещо изкочи на коня. На Рамис на коня нещо изкочи къде да спрема, той не спира. Ти може ти 5-600 метра, бихим чатар ли са? Кале грасна данко мангена се дирмани, една кела кала. Енерджи лако. Дай, Рамис настига. Последни метри. Последни метри за Рамис. Рамис почти изпреварва. Дай бе, Ники! Дай, Ники! Галопира коня.